Съдбина кръстопът, епизод 1. Това е Йорданка. Тя е само на 33 години и е майка на цели 2 деца. За нея най-важно е семейството и да са живи и здрави, и най-хубавото в нейния живот са нейните деца, тъй като нейното минало е било не много хубаво. А това е нейния син и в момента нещо се опитва да ни каже, ама не го разбираме, както и да е. Нека преминем към дъщерята. Това е Константина. Тя е все още млада дама и е в рекордите на Гинес, че е спала с 88 мъже за един ден. Снимаш на добрата страна, нали? Нали? Да. Дай да видя. Дай да видя. Започвам, може ли да се снимам, че правя нещо, нали, мия чиста, за да видят моите приятелки, че работя, а не да спа по цял ден, както правя обикновено? Не, оставете го на място. Ами да, за мен най-важното е семейството, моето семейство. Бих дала всичко, дори бих се жертвала за семейството ми. Да, има случаи, понякога се караме, но то за някакви древни неща и след това пак, нали, сме единно и дружелюбно семейство. Просто моите деца все едно са от някакъв сериал. Деца мечта. Само аз за чиста бластер за дупки. Я да видя. Пиу-пиу! Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу! Бе, кой се е разписал толкова, бе? Я да видя аз. Какво? Това е тази старица, бе. Пенка Йорданова. Коя? Натал мъжена? Я е съобщенията. Обичам те. Да се видим тази нощ. Сега ще види този! Майко, и да мога памет, че се прибирам толкова късно. Ама, майко, какво правиш там? Разбрах всичко за теб и Пенка Йорданова, която е старица на 44 години. Ако това ще те успокои, кучката е мъртва. А сега е твой ред. Ще те изказвам!